Ето хора, паметта не ми домакваше и затова не можах. Как? Мама, виж как се чак в косата влиза това. Добре. Кой ще я прави тази скуфа? Окей. Оставам го тук. Ласкате това правите. На мен не тук пич. Страхотно, батко, на голяма. Не е много страхотно, ама. Ще как се бие цялото. То нормално е да се бели, защото то аз нали сгорях. И да. И забравих, сега трябва да отида и да косам детето. Брат, защо сега не се сетих по-рано? Дето ми. Аз чех да почивка и забравих за детето си. То детето ми да я обаче спи. Да правиш да подцепра главата. Какво правиш, бе? Я ставай веднага. Какво правиш? Спикаш като бебенци и я ми стават леглото. Веднага няма да вършиш и да си правиш кепа. Няма да съм тука. Ще отида по работа. Ма сега нямам време за тебе. Къде ще ходиш пак? На басейн утре ще ходиш. Няма днеска да ходиш на басейн. Днеска е... Да, знам. Ще ти приготвя млякото спокойно. Отива да играеш с приятелите. Спокойно ще ти приготвя млякото. Аз ще ти приготвя млякото спокойно, а ти отиди да играеш с приятелите. Айде, че ме изнервиш повече. Айде, ще легна и аз малко да спа. С теб ми умърта повече да стоя те и на крак. Вари веднага в стаичката си. Тук какво правиш? Ще оправям тук, не вижте каква кочина тук. Махни се от мен. Абе, ще се спа, остави ма. Бъде да играш с приятелите ми, после ще дойда при тебе. Добре, айде, надъкта. Ben geleceğim yarın. Sen git iyi oyna kızım lan. Git iyi oyna be, ben de... Чакай, ти приготвя млякото. То. Като сложа захар и сухо мляко. Да ти ги прибера захарта и сухото мляко. После като се до... Май някъде съм оставила. Прости. Само някой да не го е парил. Прости. Ама аз тук го слуша пръст. Остави както да е. Решението си реши. Нищо, тъж ето с малкият телефон. Ще трябва да го стопля. Не става ли ти? Кое да стане? За вътре. И що затвори? Вие да затворя. Където що затвори? Не искам перте.
Така, за всеки случай. Нищо ще ми потребва за всеки случай. Играя си, кога да прави? Ти ми капай. На кой? Бачето, къде ти ли ма? Бачето така се връх. Bu kafadan ne için attınız mı? Kafadan. Attım onu lan. Ne için? Geçti. Печка на тебя. Bu ventilator arkayı doluyor. Знаешь. Direkt değmesin. Печка на тебя. Хора затварям, защото трябва да приспивам детето и това онова.